Ритъмът на мечтите. Прем, какво е станало? Защо Симар плаче? Тя... Аз съм я убила. Аз съм убила мама Дакша. Симар, нищо подобно не си направила. Овладей се! Прем, синко, какво е станало? Бабо, ние... Симар! Симар, подай ръка! Мама Дакша! Богиньо, какво ще стане сега? Бабо, трябва да го запазим в тайна. Не, синко. Как бихме могли? Всички имаме пълно доверие на Симар. Тя не би извършила такова престъпление. Трябва да кажем на полицията да разследват случая до край. Бабо, видя отношението на инспектора. Ако разбере за това положението на Симар, много ще се влоши. Не, Прем, няма. Ако признаем на инспектора, той ще ни помогне. Роли? Како? Не се притеснявай. Ти нямаш вина. Виновна е онази жена. Тя е тази, която е убила мама Дакша. А Лила... Кой знае в какво състояние е тя? Како? Не се страхувай. Моля те. Како? Обещавам ти. След един ден ще разкрия истината за тази жена пред цялото семейство. Обещавам ти.
Сидхант, искам да дойде утре. Утре ще изтръгна с корените всички мъки, през които преминаха Кака и семейството. Права си. Утре ще разберем коя е тази мистериозна жена, която се опитва да отрови живота на Симар. Утре е фестивалът Лори. Той ще върне щастието на Симар и цялото ни семейство. Завинаги. Добре дошли, Нирмала. Всичко най-добро за Лори. На вас също. Влезте. Суджата, да започваме ритуала. Да. Богиньо, нека в този свещен огън изгорят всички проблеми и всички мъки на семейството ни. Богиньо, закриляй Лила. Нека се върне при нас жива и здрава. Слава на богинята. Сега остава мистериозната жена да дойде. Защо не идва?
Какво има? Всичко ще бъде наред. Прем. Много се притеснявам за Роли. Симар не се тревожи. Роли, Сидхант и Амар имат план. Сигурен съм, че ще се справят. Извини ме. И таз добра. Защо стоите тук? Всички други танцуват и пеят, хайде. Тя дойде. Трябва да изпратя съобщение на Сидхант и Амар. Съобщение от Роли. Дошла е. Бързо. Инспекторе, обажда се Симар Брадвач. Искам да ви кажа нещо за смъртта на мама Дакша. Вие бяхте прав. Аз съм я убил. Къде изчезна?
Роли! Не знам. Сидхант! Телефонът! Тя е някъде в къщата. Трябва да се разделим да я търсим. Къде изчезна изведнъж? Не! Пусни ме! Не! Пусни ме! Пусни ме! Сидхант! Амар! Не! Лело? Мано. Нирмала! Задръжте я! Момент. Не се тревожи.
Имаме голямо семейство. И подкрепата на богинята майка. Како? Овладей се. Ако ти рухнеш, кой ще се грижи за нас? Како чули я? Нарече сестра ти Маймуна. Причината Симар да влезе в затвора. Причината това семейство да страда. Си била ти? Тази къща е и твой дом. Това семейство е и твое семейство. Как можа да ни предадеш така? Защо го направи? Защо ми го причини? Какво лошо сме ти сторили? Погледни ме, Мано. Погледни в очите им. Всички си задават само един въпрос. Защо скъпата ни Леля? Леля Мануранджан би постъпила така. Ти не им беше Леля, а майка. Всички в този дом те приемаха като своя майка. Как можа да постъпиш така? Симар, Роли споделяха всичко с теб. Неща, които не споделяха дори с мен или съпрузите си. С теб са ги споделяли. Те ти бяха като дъщери. Защо ги нарани така? Защо игра такава мръсна игра? Защо ни предаде така, Мано? Защо? Питам те. Отговори ми. Дължиш ми отговор. Не мога да повярвам, Лелю, че би постъпила така със собственото си семейство. Лелю, твоята постъпка ни причини голяма болка. Ти си ни Леля. Споделяла си всяка болка с нас. С мен и Роли имаше специална връзка. Бяхме приятели. Как може да постъпиш така с приятел? Как може да се опиташ да я убиеш? Не мога да повярвам. Не може да е истина. За нас ти беше пример за подражание, като майка. Най-възрастните са основата на едно семейство. Днес ти се опита да сринеш основите на нашето семейство. Лелю, какво е станало с теб? Страх ме, като те гледам. Лелю, дори всички да са били против нас, ти винаги си ни подкрепила.
напукна целия свят. Какво лошо сме ти направили, че любовта ти се е превърнала в омраза? Какво, Лелю? Лелю, ние сме най-близките ти хора. Защо ни мразиш така? Защо си постъпила така? Баба винаги се отнасяла с теб не като със сестра, а като с дъщеря. Помисли колко е разочарована от теб. Помисли... Стига! Нито дума повече. Нито дума. За кого говориш? За нея ли? Тя не е разочарована. Знае всичко и въпреки това се прави на невинна. Мано! Стига с това Мано. Ти може да си забравила, но аз не съм. Човекът, който страда, никога не забравя. Говоря за тайната, която двете с теб пазим от години. Тайна? Каква тайна, Лелю? Мано, нима искаш да кажеш, че онази тайна е причината да правиш всичко това? Да. Години наред пазех тази тайна дълбоко в себе си. Не исках хората да знаят, че човекът, който съсипа живота и семейството ми, е собствената ми сестра. Заради нея живея далеч от съпруга и сина си. Заради нея. Тя е виновна. Не може да виниш баба. Лело, трябва да е грешка. Не е грешка. Грешка е да си мислите, че тя много ме обича. Тя е една лъжкиня. Говори едно, а прави друго. А вие я уважавате. Лелю! Ако наистина ме обичаше, нямаше да съм сама на този свят. Вие също. Много обичате леля си, нали? Живея тук от години, а нито веднъж не сте ме попитали как е синът ми, как е съпругът ми. Какво си мислите? Че живеят щастливо на село? Не. Сама съм на този свят. Да, сама съм. И вината е нейна. Да, на сестра ми. Тя съсипа живота ми, а иска да си живее спокойно. Трябва да плати за стореното. Имам само един син. Отгледах го с много обич. Образовах го, за да може да се грижи за нас, когато остареем. И той успя. Намери си много добра работа. Дори се влюби в едно прекрасно момиче. Тогава аз извиках Кака, за да изподеля щастието си. И това беше най-голямата ми грешка. След пристигането на тази проклета жена от дома, приятелката на сина ми го заряза за по-заможно момче. Разби сърцето му.
Той толкова я обичаше. Отиде да говори с нея. Скарали се жестоко и в спора синът ми залял лицето из киселина. Признавам, че това е непростимо. Но още по-непростимо е онова, което направи тази жена. Двамата с мъжа ми я умолявахме. Имаме един едничък син. Моля те, спаси го. Тя отказа. Съпругът ми заплаши, че ако не свидетелства в наша полза в съда, ще ме напусне завинаги. В съда свидетелства срещу сина ми. И той беше осъден на 10 години. А съпругът ми ме напусна. Завинаги! Мано, Не. На колене й се молих, но тя не се трогна. Мано! Не ти искам фалшивото съчувствие. Мано, съжалявам за станалото. Но винаги съм подкрепяла истината, сестричке моя. Заради твоята истина животът ми се пръсна на хиляди парчета. Съсипа го! Мано, знаеш много добре. Не мога да лъжа. Ако си изпитвала омраза към мен, трябваше да отмъстиш на мен. Не на семейството ми. Защо, Мано? Защо? Как иначе щеше да разбереш? Какво е да изгубиш близките си? Как щеше да усетиш моята болка? Аз изгубих всички, които обичах. И ти трябваше да го изпиташ. Всичко, което се случи в този дом, беше мое дело. Мое! Мое! Лелю? Не, за нищо не се разкайвам. Единственото, за което съжалявам, е, че не успях да постигна целта си. Днес знаех, че е твърде рисковано да дойда, но нямах представа за плана на роли и ето, че паднах в капана. Имах толкова много шансове. Когато научих, че Симар е попаднала в злополука, сърцето ми тържествуваше. Реших, че ще си получа отмъщението. Но не. Тя се оказа жива и се върна. Върна се! Когато Викрант я отвлече под носа на всички, реших, че богинята майка най-сетне е чула желанието ми. Но не. И той се провали. И загуби. Тогава се зарекох, че ако искам това семейство да страда, ще трябва да се заема лично. Помните ли катастрофата на Роли и Сидхант?
Роли! Роли! Аз я планирах. Не. Не, мамо. Надявах се да се отърва от Сидхант, скъпото ви синче и любимата ви снаха Роли с един удар. Но съдбата беше на тяхна страна. И ето, че 4 месеца по-късно Роли се върна. Единственото, което пожертва е лицето си. През тези 4 месеца срещнах един човек, който ми даде това. Отвара за хипнотизиране. Да, оказа се много силна. Ето. Който я изпие, губи разсъдъка си, изпада в състояние на полусън. След това говори и прави каквото му кажеш. И най-хубавото е, че накрая не помни нищо. Като магия. Дай ми отварата. Но... Сори. Значи... Не, аз съм убила мама Дакша. Симар, ти никога не би сторила зло. То се знае, че си снаха номер 1. Аз убих мама Дакша и Лила. Значи, и Лило е... В онази нощ аз бях с теб на автобусната спирка. Ти трябваше да ги убиеш, но ефектът на отварата отслабна, затова аз трябваше да ги довърша. Защо, Лелю? Какво лошо са ти направили те? Та те не са дори от семейството. Защо? Защото знаеха тайната ми. Видяха ме, докато ти давах отварата за хипноза и успяха да избягат. Лила дойде, за да ти каже, но преди да успее да го направи, аз я...
Нямаш ли срам? Разказваш ни греховете си, сякаш си свършила някакво добро дело. Мано! Как можа? Към мен! Към децата ми! Как? Законът ще те накаже. Инспекторе, отведете я. Раните, които ти нанесох, няма да зараснат толкова лесно. Няма да спрат, докато те не... Мано! Не! Спри! Спри! Пусни го! Пусни ножа! Пусни го! Хвърли ножа! Пусни го! Пусни го! Полицай, арестувайте я. Действуйте. Симар, всички обвинения срещу вас са снети. Но докато тече разследването, не напускайте града. Полицай, отведете я. Години наред пазех тази тайна дълбоко в себе си. Не исках хората да знаят, че човекът, който съсипа живота и семейството ми, е собствената ми сестра. Говори едно, а прави друго. Тя е една голяма лъжкиня. Бабо, бъди силна. Симар, умът ми не може да побере мисълта, че всичко това е дело на Мано. Не мога да повярвам, че е искала да разруши семейството ми. Бабо, Бабо, седни. Ела. Успокой се, бабо. Моля те, бабо, овладей се. Богинята ми е свидетел. Винаги съм защитавала само истината. Станалото с онова момиче беше несправедливо. Синът на Мано нямаше право да съсипе живота й по този начин. Опитах се да убедя сина й, че трябва да иска прошка от момичето, но той не се съгласи.
Не признаваше вината си. Всички мислеха, че една лъжа от моя страна ще оправи нещата. Как щеше да ги оправи? Лицето на бедното момиче беше обезобразено. А те искаха да излъжа. Защо? Как? Защо? Бабо, съжалявам за станалото. Не можех да гледам сълзите и страданието на Мано. Затова я доведох в дома ни. Вярвах, че ако живее със семейството си, тя ще забрави за станалото и ще продължи напред. Не осъзнавах, че щастието на сестра ми е само привидно. Лъжа. Бабо, всички знаем колко много обичаш Леля Мануранджан. Бабо, не се тревожи. Ще направим всичко по силите си, да накараме Леля да осъзнае грешката си. Виж, успяхме да избегнем още една трагедия в семейството. По същия начин ще намерим решение и на този проблем. Моля те, не плачи, не дей. Всичко ще се оправи. Моля те, бабо. Повярвай ми. Роли, ти рискуваш живота си в името на сестра си. Мисълта ми е, че за пореден път доказа, че си готова на всичко за кака си Симар. Нека богинята дари всеки го с такава сестра. Цялото семейство е в шок от станалото с Леля. Но аз знам, че ти преживя най-голямото разочарование. Двете бяхте много близки. Бяхте приятелки, които споделят всичко. Разбирам какво преживяваш, след като истината излезе наяве. Как да ти помогна? Измисли нещо, Сидхант. Има ли тъжни тук? Роли е тъжна. Ей, защо ме удриш? Тъжна ли си? Не знаеш ли, че когато ти си тъжна и аз съм тъжен? Ако двамата сме тъжни, баба ще е тъжна, а ако баба е тъжна, цялото семейство ще е тъжно. Нима искаш семейството да е тъжно? Не, нали? Не знаеш ли, че тази къща е вълшебна? Вълшебството й се крие в ръцете на Роли. Всеки проблем, който те докосне, се разрешава. Ето, че днес и тайната на Леля излезе на бял свят. Впрочем, за тази магия моята Роли заслужава награда. Да, не награда, а подарък. Подарък ще получиш. Един момент.
Та-да! Този подарък те чака отдавна, но ситуацията вкъщи беше така, че не можех да ти го дам. Хайде, отвори го. Искаше да създадем нови спомени, нали? Пътуването към новите ни спомени заедно започва от тук. Момент. Мисля, че подаръкът заслужава прегръдка. Благодаря ти. Ела да я закачим. Хайде. Съжалявам, че ви звъня толкова късно. Трябва да отложим утрешната среща. Не, нищо подобно. Имаме семейен проблем, който засяга и Сидхант, и Прем. Благодаря ви. Лека вечер. Кой беше това? Кой е там? Какво правиш тук по това време? Ей, спри! Спри! Защо бягаш? Ей, спри! Сато? Какво става? Какво правиш навън по това време? И на кого викаше да спре? Не знам, Симар. Видях някаква жена да минава отзад. Каква жена? Не видях лицето й, но мисля, че влезе в къщата. Ще я проследя. Сато, почакай! Кой може да е по това време? Прем? Прем? Какво има? Защо си разтревожена? Прем, Сато видял някаква жена зад къщата. Извикал я. Казал й да спре, но тя не спряла. Минала зад къщата. Не разбирам, кой може да е по това време? Много странно. Не се бой, ще проверя. Ей, спри! Дойде насам. Как изчезна толкова бързо? Кой е там? Не разбирам. Мисля, че някой вика. Да, Суджата, но не се чуе ясно. Да. Може да е някой съсед. Сидхант, би ли излязъл да провериш? Да, бабо. Сидхант, спри.
Гласът е на Сату. На Сату? Преди малко видял някаква жена да минава зад къщата. Какво? Опитал се да я спре, но не успял. Тя избягала зад къщата и той тръгнал след нея. Богиньо! Ти спази обещанието си. Направи всичко, което ти казах. Браво! Сега ще останеш в тази килия. И още нещо. Ако си отвориш устата и разкриеш тайната си на някого, много добре знаеш какво ще направя с теб. Опитах се да убия сестра си. Сестрата, която винаги ме е подкрепяла и ме е дарявала само с любов. Сега семейството ми ме мрази. Паднах в очите на близките си. Ти... Къде изчезна? Тук беше. Не проумявам. Как така се изпари изведнъж? Това беше гласът на Сату. Сату извика. Бързо! Момент! Останете тук. Не бива да излизаме всички. Ние ще отидем да проверим. Сидхант, искам да дойда. Става дума за Сату. Трябва да се уверя, че е добре. Ума, успокой се, моля те, всичко ще е наред. Санкалп, Шайло, вие останете тук. Ума, моля те, успокой се. Сато! Сату! Сато! Сату! Сато! Сату! Календар. Леля призна вината си и всички мислехме, че нещата са се оправили. Бяхме готови да си заминем. А сега изведнъж ново 20. Шефе, когато бях малък, дядо се ми казваше да си пия млякото бързо, или ще дойде призрак. А днес си изпих млякото на време, а виж... Призрак или измамник? Това трябва да разберем. Разопаковай багажа. Мислехме, че загадката е разрешена, но не. Имаме едно случай. Трябва да го разследваме. Да, шефе. Сато! Сато! Какво стана, татко? Сато! Сато! Защо не ни отговаря? Къде може да е изчезнал? И защо извика толкова силно? Възможно е да е видял призрак и да е изкрещял от страх. Аз, когато бях малък, тогава... Календар 4:30 сутринта е. А по това време няма призраци. Прем, обади се на Сату по телефона. Да, в бързината не се сетих. Бързо!
Звъни. Това е мелодията на Сато. Чува се много глухо. Прем, не затваряй. Звукът идва оттам. Сато трябва да е наблизо. Да го потърсим. Да. Сато! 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 Тук се чува по-силно. Сато трябва да е наблизо. Сато! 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 Прем. Прем, Бабо, много ме е страх. Ома, не се бой. Ще изляза да разбера защо се бавят толкова. Ще изляза. Батко, идвам с теб. Добре. Вървете! Сато! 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 Какво стана? Кажи нещо! Какво стана? Защо не говори? Какво е станало с момчето ми? Сато! Суджата, Ума, бъдете силни. Сато ще се оправи. Джами, дъще, повикай семейния лекар. Да. Побързай. Сато, какво ти е? Докторе, какво му има на Сато? вижте, в момента не мога да ви кажа, сърцето му бие, но крайниците му не реагират. Изглежда е загубил ума си. Трябва да направим някои изследвания. Докторе, синът ми ще се оправи ли? Ще направя всичко по силите си. Мамо! Анджели, защо е будна? Мама, Санджу! Какво е на Санджу? Не знам, но плаче. Плаче ли? Пари, би ли взела Анджели за момент? Сега се връщам. Санджу? Дъще. Санджу? Миличка, какво ти е? Какво има? Какво е станало? Санджу, погледни мама. Какво ти има? Кошмар ли сънува? Кажи. Санджу, не се бой. Кажи на татко какво е станало. Санджу? Не разбирам. Какво се случва тук?
Миличка, да не би да видя нещо от прозореца? Санджо, мила, какво има? Подозренията ми се потвърдиха. Санджу е видяла какво се е случило с Сату и за това е изплашена. Какво имаш предвид? Казвам, че това, което е видяла, е било много страшно. Затова сега не говори. Санджу, миличка, не се бой. Мама е при теб. Санджу, Како, овладей се. Важно е да се успокои. Ако се оправи, може да ни каже какво се е случило с Сато. Симар, опитай се да приспиш, Санджо. Санджу? Мама е при теб. Нищо няма да ти се случи. Санджо, ти си силно момиче. Ще се оправиш. Последната нощ беше много тежка. Първо Сато, после Санджана. Не проумявам какво се случва. Права си. Добре, че Сидхант, Роли и Ума заведоха Сату в болницата. Моля се на богинята майка да излекува сина ми. Много ме е страх. Говорих с Роли. Докторите правят всичко по силите си. Всичко ще се оправи и не се бой. Сато ще се оправи. Но какво ще стане с проблемите в този дом? Прем, състоянието на Санджу се влоши. Температурата й не спада. Моля те, извикай доктора. Не се притеснявай, ще се обадя. Ало, докторе, обажда се Прем Брадвач. Санджу има висока температура от снощи. Може ли да дойдете? Моля ви. Какво се случва? Защо се случва, богиню? Защо изпитанията за семейството ми нямат край? Първо Роли претърпя злополука. След това Симар беше обвинена в убийството на Дакша и Лила. После Мано. Все още не мога да повярвам, че това, което каза, е вярно. Собствената ми сестричка да ни нарани така. А сега... Сега Сату и малката Санджана.
Защо се случва всичко това? Не може да гледаш, докато семейството ни страда. Трябва да ни покажеш пътя. Моля те, нека видим светлината в края на тунела. Покажи ни пътя, богиньо. Аз ще отворя.